ние тръгваме за... Къде? За у нас. Истанбул! За Авиценна! И вече сме на границата за Турция. Леко изморени, но... Keep left in, turn slightly left. Окей. Така, имахме един проблем на границата. Когато си дадохме талона на колата, на талона беше закачен и документът за прегледа на колата. С връщането не ни върнаха прегледа, но установихме вече, когато бяхме в Турция. Съответно се върнахме. Може би около един час тичам по границата да питам, не се намери този документ. Надявам се, ако ни спрат, да няма проблем. Направо вече главата ме заболя и не знам, просто съм пред нервна криза. Ето ни! Пристигнахме. Така, вече се настанихме, някои много удобно дори. Вече ми дадоха документи да подписвам за анестезия, за самата операция, да се запозная с... След малко. Да се запозная с методите, какви рискове може да има и усложнения за анестезията, какви обща анестезия по принцип ще ми правят вече, ако не се лъжа. Доста се притеснявам. Не толкова от операцията, колкото от вида ми после, дали ще изглеждам добре и дали ще се харесам. Ще видим. Стискайте ми палци, малко по-късно ще се включа. Да, забравих да кажа, че вече се и нахранихме. Веднага с пристигането ни донесоха храна. Взеха ми на мен изследвания и така. Утре в 11 часа ще е моята операция по вдигане на бюст. Стискайте ми палци, всичко да мине наред и накрая да се харесвам и да се чувствам добре, защото до този момент смея да твърдя, че нямам абсолютно никакво самочувствие. Не мога да се гледам в огледалото. Срам е да се покажа пред мъжа си, колкото и пъти да ме е виждал. И затова дойдох тук да поправя това недоразумение на природата. Естествено, че не мога да спя, за разлика от някои други, които ще са тук на почивка. Ще се възползвам от свободното време да ви разкажа малко за болницата. Когато пристигате тук с самолет, ви правят трансфер от летището до болницата директно. Тук от болницата с кола. В случая ние дойдохме с наш личен автомобил и си паркирахме колата. И те са две сгради на болницата. Между двете сгради на болницата е паркинга. Когато пристигнахме, трябваше да изчакаме преводач, който през абсолютно цялото време беше неотлучен до нас. Всеки един мой въпрос беше преведен на турски, съответно после отговорът на български. Обясняваше абсолютно всичко, така че да бъде пределно ясно за хора, които изобщо никога не са се докосвали до такава среда. Трябваше да изчакаме малко, докато ни изчистят стаята, понеже дойдохме малко по-рано от предвиденото. И седнахме в отсрещното кафе. Има кафе на клиниката. Там изпихме по едно кафе с преводач. Опознахме се малко и дойде време да ни настаняват в болницата. Но преди това трябваше да минем през регистратура. И докато ви разказвах, минаха да ме извикат за ултразвук, за скенер на гърдите, така че отивам. Връщам се от ултразвука. Човека пак спи, все още спи. След малко отиваме да направим някоя друга снимка
и ви държа в течение с останалото какво предстои. Тук що мина и анестезиоложката. Откакто сме пристигнали, не са спирали всякакъв вид прегледи. Явно така се прави. Нормално, поля, логично. Сега чакаме. Пак някой ще влиза, не разбрах обаче кой. Чакаме. И решихме малко да се разходим из Истанбул. Сега ни е паднало. Утре на кревата. Сега се смееш, кажи, ама утре шарибеш. Утре ще има милоя. Мръдни малко възглавницата. Много смешно. Здравей! Разходихме се малко из Истанбул с Димитър, малко по съпружески. Отдавна не се бяхме виждали така самички двамата. Прибрахме се в болницата. Като цяло персонал тук е много грижовен. Много са усмихнати всички. Много са дружелюбни. Който не знае английски, са много сладки, как се опитват да ти обяснат нещо, ти не можеш да ги разбереш. Абе, много са сладки и готини. Чакам утре операцията. Сега нямам търпение да се изкъпа и да легна вече, защото не съм спала от 2 дни и не мога вече да гледам. Добро утро! Дойдоха вече да ми обличат тази престилка. Не знам защо толкова рано. Също така ми дадоха да си обуя и такива чорапи, някакви стегнати. И абокат ми сложиха. Операцията ще бъде за повдигане на бюст. Много от вас се сетиха, много от вас предположиха, че е ринопластика. Да, имам нужда и от преправяне на носа, защото ми е ужасен, но все още не съм го мислила това нещо. За бюст много отдавна съм си го наумила. Бях си казала, че след като родя 2 деца, тогава ще предприемам някакви мерки. Момента настъпи. След 3 часа и половина ще бъда в операционната. Стискайте ми палци, ми пожелайте успех! Tamam, güzel. Ver bana kalem. Deri fazlalığının olması. Biz anlattık zaten. Biraz da sarkı. Şimdi biz olabildiğince en iyi toparlayacağız. Ama hasta sonra ben bunu küçük buldum derse ilerleyen işte 6-7 ay sonra tekrar büyütülecek. Бърз апдейт. Остават колко? Колко е часа? 9:30? 6 минути. Остават час и половина до операцията. Тя яйцето и е на газа. Не, стига бе! Направо трепере! Много съм се притеснила. Всичко да мине наред, само се надявам. Стискам палци. Ще има по-късно включване. Не обещавам дали ще е веднага след операцията. Може и на следващия ден да е. Но ви оставям в течение. Чао и до след малко с нови Цици. Привет! Сега е 4:30. В колко ме докараха от операция? 1:30? Де беше? Да, 2 без нищо. Да. Малко поспах. Признавам си, имаше болка. Сложиха ми безболяващо. Все още има болка, но е търпима. Сега трябва да хапна малко. И след това трябва да стане да се пораздвижа с помощта на някакъв. Влиза да чистят по 2-3 пъти днес. Всеки ден. Браво, ева. Добро утро, хора! Днес е ден първи от операцията.
В момента е 8 часа, преди малко донесоха закуската ни. В 6 часа дойдоха да ми влеят антибиотика и обезболяващото. Как се чувствам? Била съм и по-добре със сигурност, няма как, все пак рязано е. Но не ме боли чак толкова много, има лек дискомфорт. Може би дискомфортът е повече в гърба ми, понеже лежа само по гръб, не мога настрани. Друго, чакам днес да дойде доктора и да видя вече резултата, понеже мога да го виждам само така отгоре. Имам леки опасения как изглеждам, понеже все още не съм видяла. По принцип имам им доверие, много са добри тук докторите, но докато не видя аз резултата моя, няма как да съм на 100% сигурна. И спокойна най-вече. И ето ме по коридора, вижте само какъв коридор. Това ако е болница, не знам. По-хубаво не съм виждала. Разхождам се вече сама, без помощта на Димитър или на някоя сестра. Докторът току-що мина да ме види. Видях си гърдите и аз. Има отток. Доста. Чак след месец ще е горе-долу спаднал оттока и след 6 месеца вече ще са придобили истинската си форма. Така отгоре само да видях, не съм да видяла на огледало. След обяд пак ще мине. И тогава вече ще ги видя и аз по-обстойно. Нямам търпение. До утре трябва да стоя с чорапите. Все още съм с тях, между другото, забравих да споделя. И до утре ще бъда с дренажи. Нали дренажи се викаш? Един бърз апдейт. Че се ударих. Сега мина доктора на визитация. Вече официално ги видях и аз така, нали, срещу огледало. Оттока като спадне, вече ще придобият съвсем нормалната си форма. Относно повдигането, смея да твърдя, че няма нищо общо. Нищо общо. Буквално, никой от вас не знае гърдите ми докъде са били преди тази операция. Гърдите ми буквално бяха до тук. Сега са това, което виждате в момента. Съжалявам, че се разстройвам Просто никога не съм вярвала, че гърдите ми ще придобият друга форма, по-различна от тази до тук. Чао за сега.